нас економика възмездно за месечен найем 5 лева. Заповядайте. Председател на комисията, уважаеми господин Михайлов, уважаеми господин председател, поради предложен ангажимент, председател на комисията по економика ми даде да прочета проекта за решение по точка 12. Той гласи на основание член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 14, алинея 6 от Закона за общинска собственост, член 21, алинея 1 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане на общинско имущество, разпореждане с общински имоти, Общински съвет Троян дава съгласие да се отдаде под наем на сдружение за друга на майсторите на народните художествени занаяти, град Троян, юридическо лице с нестопанска цел, осъществяващо дейност от обществена полза за срок от 10 години, недвижим имот, общинска собственост, представляващ, както и долепение до западната, представляващ самостоятелен обект, сграда с идентификатор 73198.504.14.1.22 с площ от 47.73 квадратни метра, попадаш в поземлен имот с идентификатор 73198.504.5 по кадастрална карта на град Троян при месечна наемна цена в размер на 5 лева без ДДС. Описаният имот да се използва за дейността на сдружение за друга на майсторите на народните художествени занаяти град Троян. И второ, възлагане на кмета на община Троян да сключи договор за отдаване под наем на описания в точка 1 от настоящото решение недвижим имот, общинска собственост и описаните по-горе условия. Председател, госпожо Михайлова, уважаеми колеги, съвсем набързо. Може и памета ми да ме лъжи, но мисля, че за другата на майсторите, за другата на майсторите, бяхме определили диковата къща. Там имахме идея да развием това звено, което е крайно необходимо да го има в обществено-економическия и културния живот на, града, но ние сме водили дебати за тиковата къща. Това е първото, първият въпрос. Вторият въпрос е чисто политически. Защо точно сега отнехме клуба на Атака, която според мотивите на администрацията не е плащала 17 месеца, а председателя на Атака в Троян казва, че е заплатил и на голяма сума през началото на април или там миналата година. Искам тези неща да се доуточнят, за да имаме ние аргументи с коалиционните си партньори да водим нормален разговор. Не ви лъжи парламентар, господин Сираков. Имахме разговор за ползването на диковата къща от задругата на майсторите след ремонт на къщата, която е в много сложно конструктивно състояние. За съжаление, всички наши опити да потърсим финансиране за конструктивното укрепване и обновяване на къщата по европейски програми срещнаха, не доведоха до успешен край,
поради това, че точно такъв тип инвестиция в селската програма, откъдето имахме намерение да търсим пари, община Троян просто няма право да получи. Не е истина казаното от вас по отношение на найема. Политическата партия не е плащала найем 17 месеца. И всъщност съображението, поради което ви предлагаме друго решение, е свързано и с това, че от изборите насам помещението въобще не е ползвано, а то е в доста неприятен вид на това ключово за Троян място. Знаете, прозорците стоят неизмити, вътре стоят хвърлени, изпочупени мебели и вещи. Настояването на... Защо точно сега? Защото сега го поискаха за другата на майсторите. Мисля, че не е коректно обвинението към нас по отношение на отдаване на помещението на наем. Няма политическа партия, която има законово основание и е поискала помещението на наем. В момента, но цялото кръстовище в момента е в необеден вид, разбиране и ще изчакаме да се довърши ремонта. Защо точно сега? Да, защото точно сега даваме старт на една сериозна политическа кампания, каквато ще бъде кампанията за евроизборите. Защо точно там? Сама разбирате, че географското ситуиране на този клуб е доста крайно необходимо за ни по-малки коалиционни партньори, ние там бихме могли най-ефективно да разгърнем една кампания, която, разбира се, ще бъде опонент на друга политическа партия. Добре. Благодаря, господин Сираков. Господин Сираков, добре известен е вашия интерес към обекти общинска собственост, предоставени безвъзмездно. Партията, която вие представлявате, има предоставен такъв обект, а внушенията, които правите, не са коректни и не бива да се налага такъв тон, който почива на неистина. А когато правите предложения за финансиране на проекти, ви съветвам все пак да познавате програмите и нещата, които се финансират от тези програми. За съжаление, не бихме могли да търсим финансиране на Диковата къща от местната инициативна група. Благодаря, госпожо Михайлова. Второ изказване. Господин Сираков, второ изказване. Уважаеми колеги, госпожо Михайлова, никакъв не се влиза по такава полемика, но моя апетит към безвъзмездно предоставяне на обекти и общинска собственост се базира единствено на законите на Република България и основанието за това. Като представител на политическа партия по надлежния ред имаме договори, изплатени са всички суми, плащаме данъци, плащаме ток, енергия и там каквото е необходимо. Така че ви наложихте практика, която, разбира се, е пак по силата на закона, но единствено вие направихте в вашия мандат, за разлика от предшестващите колеги. Та, не правя внушение, но пак ви казвам, няма как като представител на политическа партия да ни защита колегите представители на друга политическа партия. А защо точно сега? Вероятно, вие сте намерили отговор. Защо точно аз сега поставям въпроса, защото се противопоставям на вашите действия. Пак отговарям. Нямам нищо против за другата на майсторите да има подходящото място за развитие на своята дейност. И не дейте прави внушение, че като представител, член на сдружение НПО с туристическа насоченост, съм защитавал интересите на това сдружение тук и на някое друго туристическо дружество. Благодаря. Благодаря, господин Сараков.
господин Сираков гласува за предложението. Той тези мотиви не ги изтъкна, не стана да каже, попита, нали, беше му отговорено и същевременно той гласува за предложението. Сега в момента той защитава някаква теза, даже какво е председател, вашия председател, той го няма. Добре. Уважаеми господин Хаджийски, и първо не сте убеден как ще гласувам днеска. Поставих въпрос в Комисията по бюджет, икономика и финанси, на който бях получил отговор. След разговор с колегите от Атака, те изнесаха други обстоятелства. И аз за това сега взимам думата, за да изясня да, така ли е или не е така. А представителят на Атака не присъства днеска, тъй като човекът трябва да си вади хляба там, където работи. И по-пълнощи ме помоли да поставя въпрос. Значи нищо не внушавам. И нищо не искам. Аз ще гласувам това предложение. Не заради друго. Защото утре теза на речи, на които трябва да отдавам и почет и те нататък, ще кажат ето на Даниел Сираков са противопоставя на предложение на администрацията и не искат да ни създадат да ни създадат възможност да работим нормално. А политика се прави с повече не политическа риторика, а с повече факти и аргументи. Благодаря. Благодаря, господин Сираков. Господин Сираков, тази сума, която казвате, че е внесена миналата година, април месец е по един много по-стар договор с Атака, че който договор разстоява една година най-малко в политическата партия, без да бъде върната. Тази сума не е по този договор, който ни е плащан 17 месеца. Дайте документа и приключваме с дебата сега. Да влизаме в такъв режим на обяснение, няма смисъл. Не знам той какво е дал. Ви е казал някаква сума и вие си вземете документа от него. Реплика на господин Сираков. Колеги, преди малко казах, дайте да работим с документи, с факти, с аргументи. Сега да обясняваме, че това било преди април, моля ви администрацията, дайте ми документ, с който да удостоверите, че въпросът е приключил заради това. Не сега, утре ми го дайте, аз ви казах, аз ще гласувам за предложение. Но ми дайте един документ да го занеса на колегите от така и да им кажа, хора, нямате причина да го искате, защото не сте плащали. Благодаря, господин Сираков. Другите предложения изказвания няма. Предлагам да гласуваме за предложението. Дайте там предложението. За комисията по бюджет, финанси и икономика. Той ми каза за нас. И за да ми... За да не се прехвърлям, ето виж, ето документа. Без, без. 25 гласували, 25 за, без против на държави се, предложението се приема и преминавам към гласуване на цялата точка. Изискано мотивирано становище на Общински съвет Троян от Комисията за обобщаване на ситуацията на президента на Република България, молба на Сашка